Здравейте, сега ще ви покажа как дигнете FPS-то на лига, поне до 30. Има два начина, от самата лига и от папката на лига. Аз първо ще покажа от папката на лига, защото по-лесно нали. Значи отивате в моя компютър, на мен ми е тук, и отивате в конфиг и правите един пряк път на гейм. Кръствате е бекъп, значи в тази папка копирате това, което е моето. А в тази папка си е нормално, нали? И единствена разликата тук е, че 16, тук 600 на 800 май беше и версията е друга, което ви дига FPS-та. Ако не сте доволни, смисъл, нали, това си го копирате и си го поставяте на ново тук. Другия начин е като влезем в лигата от видео и правим всичко на Very Low. Там от самата лента на Very Low до край. Значи това дига до 40 FPS. Има с тази програма Cleaner, тя почиства компютъра ви. Значи всичко. Ето, аз съм почистил наскоро и анализ натискате. Значи това почиства всички ненужни файлове, непотребни програми и други. Ето тази програма също е много добра. Тя поправя ероровете на компютъра. Сега, ето, значи, цъкате на Select All и Scan. И сканира, и поправя всички грешки. След това само си ги поправя, нали? Отивате на Turbo Boost и цъкате тук и то ще ви го бусне самото. Другата програма е Game Booster, ето я. Тя също ви буства лигата или която да игра с около 10 FPS, може би, не знам. Аз не използвам, просто стегли. Значи понеже ми го дигна до 40-50, което е много добре. И в Teamfight не ви лаги много. И това беше. Хора, надявам се да съм ви помогнал, които са избавни компи.